Здравейте на всички! В предното си видео споделих, че имам способността да виждам миналото и бъдещето, както и да виждам архангелите и да разговарям с тях. Искам да ви споделя няколко мои истории, свързани с архангелите. Архангелите са 7 на брой. Те са Архангел Михаил, Архангел Рафаил, Архангел Гаврил, Архангел Орил, Архангел Салатил, Архангел Яходил и Архангел Варахил. Архангел Михаил означава който е като Бог. Архангел Михаил помага за изчистването на отрицателни енергии, магии, проклятия и на духове. А ако някой човек няма достатъчно енергия, той може да помоли Архангел Михаил да му даде божествена енергия. Архангел Рафаил има способността на лечител и той лекува хората и животните, както и лекува психиката на хората и помага на хората емоционално да се справят със своите проблеми. Архангел Гаврил означава сила Божия, той открива тайните послания на Бога. Архангел Орил означава Божия светлина, Архангел Салатил означава молител и застъпник на човеците пред Създателя, Архангел Яходил прославя и разпространява Словото Божие, Архангел Варахил разнася Божието благословение над вярващите и Архангел Орил означава Божията светлина. Преди много години бях поканена от моята приятелка в нейния духовен център да присъствам на семинар. Преди известно време съм ходила в този духовен център, съм посещавала медитации и духовни семинари на тема духовно развитие и духовно самосъвършенстване. Както и съм посещавала духовния център по други причини, свързани с други събития. Когато влязох този път в духовния център, усетих, че има в него много отрицателна енергия, усетих лошо предчувствие, усетих да изляза от духовния център. Когато излязох от духовният център, помолих Бог да ме пречисти от тази отрицателна енергия. И споделих над собственичката на духовния център, че вътре в духовния център виждам сива и черна отрицателна енергия, имам много лошо предчувствие и ако тя пожелае, е необходимо да се помоли на Бог или на Архангел Михаил за нейното пречистване. Аз и собственичката на духовния център и наши приятели се помолихме заедно за изчистването на тази енергия. В същия ден Архангел Михаил не успя да изчисти цялата отрицателна енергия, защото тя беше много силна и се наложи още няколко дни да се молим за пречистването на тази тъмна енергия. След няколко дни тази отрицателна енергия намаля и остана само в ъглите горе по тавана сива енергия и черна, която е отрицателна енергия и тогава собственичката на духовния център ми сподели, че когато влиза в духовния център и когато работи там, предните дни и седмици е получавала главоболие, както и другите хора, които работят там също са получавали главоболие. Хората, които са посещавали медитациите и семинарите, също са се оплаквали от главоболие. Аз също имам главоболие, когато отивам в духовния център, за да произнасям тези молитви към Архангел Михаил. Собственичката ми сподели, че вече не изпитва главоболие и че другите хора, с които работи, също нямат главоболие. Хората, които са посещавали през изминалите дни семинари в духовния център, също са нямали оплаквания от главоболие. Собственичката ми сподели, че докато са имали главоболие през изминалите седмици, са им се случили много отрицателни събития, които са довели до спорове между тях и много напрежение и поради тези спорове и поради главоболието, което изпитват хората, които посещават семинарите, са отложили семинарите и медитациите за известно време. След това
Архангел Михаил пречисти цялата отрицателна енергия и хората спокойно работиха там и останалите хора посещаваха отново семинари и медитации и се чувстваха добре. Искам да ви споделя и друга ситуация, в която аз наблюдавам снимката на някой човек и виждам, че чрез снимката, че в тялото му има отрицателна енергия. Отрицателната енергия мога да я видя чрез снимка на човека или без снимка в тялото му. Отрицателната енергия в човека беше с сив цвят и черен цвят и когато гледам тази отрицателна енергия, усещам безпокойство в стомаха си и усещам опасност за самия човек от тази отрицателна енергия и тъга. И ми се появяват сълзи и затова е необходимо човек да се помоли на Архангел Михаил за пречистването на тази отрицателна енергия и е необходимо да се помоли няколко дни, защото понякога отрицателната енергия е много силна.